Изкарват на Анатолий мотора! Ужас! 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 Ужас невиждан! Как може такова нещо? Да изкарват на Анатолий мотора! Мале! Ще го спукам, го къдете ли? Започва шоуто. Започва шоуто. Така. Опа, Колегите, дето заминаха на Кърнаре, само могат да съжаляват. Тук задължително трябва да дойдат на това спускане, това е втората част. Още малко по-трудничка от първата, но може би еднаква хубост. Така. Започва най-добре, той изкарва моторите и на Анатолий изкарва мотора. Сега не знам на кой изкарва мотора. Обаче е най-добрия. Най-добрия. Много кара Томче. Много кара. Моят мотор е горе. Никой не го е изкарал. Неговият мотор. Той си изкара този път неговия мотор. Следващия колега с КТМ. Това е Добрин. Браво, Добрин. Браво. Борката Плевен. Лекичко, бавничко, без проблеми. Браво. Мога газа, бе. Сузуки. Така. Опа! Мога ли ще сгази фоторепортьора, бе! Леко е, ало! Анатолий Левски, лекичко, той е техничар. Само да поизкараха мотора до тук, ама няма нищо. Той сега ще компенсира. Моля, голям срам, мамата. Извинявам се за израза. Получава помощ от приятел. Анатолката. Левски. Назад. Ще връща назад, момчето. Ще върне да повтори. Повторението е майка на знанието. Анатолий, най-после не прилегна този каракш. Най-после не прилегна. То по равното всеки може да дава газ. Сега ще искам с гази сигурно. Нищо, ще повторим пак. От третия път може да стане. Да се върне още един път, от третия път ще успее. Най-добрия човек.
Най-добре е тук цялата група страхотене, няма такъв. Много кара това момче, много кара. Да, те ще искат да показвате. Браво, браво. Браво, браво, опа, браво. Там по-добре, по-малко камъни има там. Остава, индикация има пак нещо. Колега, било да ни кара срещу мен нещо, така като гледам как поскача този мотор. Много кара, много момче. Така тема.